И здравейте хора! Днес ще играем Roblox. За малко влизам да ви покажа нещо. И преди това абонирайте за канала ми да станем 30 фолуа и тогава раздавам giveaway в Grow a Garden, каквото си искате от градината ми. И ако искате пари, мога да ви дам. Така, абонирайте за канала ми, ударете камбалката, чукнете по един лайк и бързо да влезнем. Така, първо ще ви покажа един мап, който ме кефи много и трябва да го играете, просто да видите колко добър и колко як е той. Той е, разбира се, Grow a Garden. Така, влизаме. Ти, ставай. Аз ли? Защо? Остави я. Направи. Вземи мен. Аз я накарах. Аз съм виновна. Добре, хора, влизаме. Махни се от пътя ми. Значи, хора, Не! Не! така, ето избирате си каквото искате от тази градина, моята, която е уникална. Ой, да намирам паркура, айде. Чит за някой, който не го знаят. Които не го знаят, не ме хейтете, че съм тъп и че всички го знаят. Ох, фак. Така, намаляме звука. Буквално най-трудната ми част ще ви покажа коя е. Ето тази ми е най-трудната, този скок. Ми е доста труден, защото има начин как да паднеш и той е доста голям. И вече сме на... Какво по дяволите натиснах, хора? Не. Можете да ми кажете сега, че не мога да мина паркура, бе, брат. Тъпата игра ми бъгва. Хора, натискам в момента скока. Скачам ли? Не. На се тежиш. Ясно. Да видим какво има в... И този шоп. Нищо, сега съм го. Да видим какво има в сидовете. Манго. Окей, това не го очаквах. Вижте ми обаче инвентара. Отиваме на сидовете. Даваме горе 11 листок. Окей, 2 манкота. Посейдон план 7. 1 грейп. 1 сугар апъл. 4 драгонфрутата. 1 голям пайкун. Инвентарът ми е уникален. И хора, за да подкрепете канала ми, също правим сега една рекламичка така. За да подкрепете канала ми, моля ви, като играете Grow a Garden, отидете и си вземете скинчето, за да подкрепим Team Jendil днес. Или утре, да, утре. Защото това ще бъде уникална битка между двама врагове. Стила Брейнрод срещу Grow a Garden. Аз съм за Grow a Garden. Пишете в коментарите за кой сте. Нека да продължим видеото. Добре,
играят с... Почти всички са с този скин. Този скин много ме кефира той. И Кати Бърнинг Бът влизаме в градината. И няма нищо уникално. Това не го гледайте. Ако дойдете на гроб на моя казан и този го исках, това го исках, значи добре. Това ми е един от фаворитите, защото ми се падаше само това пашилто и ми беше много ладно. Ама сега ми се падна нещо по-хубаво, е това гадно пашило ми се падаше. Този път не ми се падна ти, да знаеш. Играла гадно. Пак ми бъгва хора. Ето тук в Грова Гардена ми може да дойдете да си скачате на батучето и вижте. Като съберем тук, ето вижте, имам 34 лайка. Като съберем, какво искаш? Абе, беги, бе! Ама 30... Какво? 170 трилиона ли? Чакайте малко. Трябва да му дам джекпот. Айде да не мога го взема. Не мога да взема джекпота. Фак. Айде, давай. Ох, дам джекпот. Айде, давай. Мара, той ще ми даде яко пари. Thank you. Загубих джекпот, да, признавам си, ама това е по-яко. И тук сега на мястото на това ще сложим капибара. Окей, кажете в коментар кой ще сложим. Чикена или капибарата. Сега ще оставя чикена. И после ми пишете кой да оставя. Да оставя чикена или капибарата да сложа. Добре, много ми е бъгаво. Обаче не спирам да скача на този батут, много ме кефи. Окей, хора. Така, това е края на видеото ми. Не забравяйте да вземете хивко, защото това е едно много вкусно такова чайче. И да, абонирайте за канала ми, чукнете по едно лайкче, чукнете камбанката, коментирайте все пак кой да сложа чикена или капибарата. И сега чао от мен, хора!